За първия певец върху струнни инструменти, Асафов псалом, песен. Познат е Бог в Юдея, в Израел е велико името му, в Салим е скинията му и обиталището му е в Сион. Там той струши лъскавите стрели на лъка, щита и меча и битката. Светъл се явяваш, о славни, от хълмовете с плячка. Коравосърдечните бяха обрани, заспаха във вечния си сън, и никой от яките мъже не намери ръцете си. От твоето мъмрене, Боже Яков, паднаха в дълбок сън и колесници и коне. Ти, самият ти си страшен, и кой може да устои пред лицето ти, когато се разгневиш? Направил си да се чуе от небето присъда, земята се обоя и утихна, когато Бог стана да съди, за да спаси всички кротки на земята. Наистина, човешката ярост ще се превърне в хвала към теб, с остатъка от яростта ще се опашеш. Обричайте се и изпълнявайте оброците си на Господа вашия Бог. Всички, които са около Него, нека принасят дарове на достопочитаемия. Той снишава гордостта на князете, страшен е за земните царе. За първия певец по Идотун, Асафов псалом. Викам към Бога с гласа си. Да, към Бога с гласа си, и Той ще ме послуша. В деня на неволята си търсих Господа, нощем простирах ръката си към Него без да престана. Душата ми не искаше да се утиши. Спомням си за Бога и се смущавам. Оплаквам се и духът ми отпада. Удържаш очите ми в безсъние. Смущавам се до толкова, че не мога да продумам. Размислих за древните дни, за годините на старите времена. Спомням си за нощното си пеене. Размишлявам в сърцето си и духът ми загрижено изпитва, като казва: Господ довека ли ще отхвърля? Няма ли вече да покаже благоволение? Престанала ли е милостта му завинаги? Пропада ли обещанието му завинаги? Забрави ли Бог да бъде благодатен? Или в гнева си е затворил своите благи милости? Тогава казах: това е слабост за мен, да мисля, че десницата на Всевишния се изменя. Ще спомена делата Господни, защото ще си спомня чудесата, извършени от теб в древността, и ще размишлявам върху всичко, което си сторил, и делата ти ще преговарям. Боже, в святост е твоят път. Кой Бог е велик, както истинският Бог? Ти си Бог, който вършиш чудеса. Явил си между племената силата си, изкупил си с мишцата си народа си, синовете Яковови и Йосифови. Видяха те водите, Боже, видяха те водите и се оплашиха, разтрепериха се и бездните, облаците изляха поройни води, небесата издадоха глас, също и стрелите ти прелетяха, гласът на гърма ти беше във вихрушката, светкавиците осветиха вселената, земята се потресе и се разклати, през морето беше твоят път, и стъпките ти през големите води, и следите ти не се познаваха. Водил си като стадо народа си, с ръката на Мойсей и на Аарон. Асафово поучение. Слушай, народе мой, поучението ми, приклони ушите си към думите на устата ми, ще отворя устата си в притча, ще произнеса гатанки от древността. Това, което чухме и научихме, и нашите бащи ни разказаха, няма да го скрием от синовете им в бъдещето поколение, а ще повествуваме хвалите на Господа, Неговата сила и чудесните дела, които извърши, защото Той постави свидетелство в Яков и положи закон в Израел, за които заповяда на бащите ни да ги възвестяват на децата си, за да ги знае бъдещото поколение, децата, които щяха да се родят, които на свой ред да ги разказват на своите си деца, за да поставят надеждата си на Бога и да не забравят делата на Бога, а да пазят Неговите заповеди, и да не станат като бащите си упорито и непокорно поколение, поколение, което не утвърди сърцето си и чийто дух не беше непоколебим за Бога. Ефремовите синове, макар въоръжени и упъващи лъкове, се върнаха назад в деня на боя, не опазиха завета на Бога и в закона му не склониха да ходят, а забравиха Неговите дела и чудесните неща, които им показа. Пред бащите им извърши чудеса в египетската земя, в полето Танис.
раздвои морето и ги преведе и направи водите да стоят като грамада, води ги денем с облак и цялата нощ с огнена светлина, разцепи скали в пустинята и ги напои изобилно като от бездни и изведе потоци из канарата и направи да протекат води като реки, но те продължиха да се грешават още пред него и да огорчават Всевишния в безводната страна. Със сърцето си изпитаха Бога, като искаха ястия за лакомията си и говориха против Бога: може ли Бог да приготви трапеза в пустинята? Ето той удари скалата и потекоха води и потоци се изляха, а може ли и хляб да даде или да достави месо за народа си? Затова Господ чу и се разгневи, и огън пламна против Яков, а още и гняв обсипа Израел, защото не повярваха в Бога, нито му уповаха, че ще ги избави. При все това той заповяда на облаците горе и отвори небесните врати и им наваля манна да ядат, и им даде небесно жито. Всеки ядеше ангелски хляб, прати им храна до насита, повдигна източен вятър на небето и със силата си докара южния вятър, наваля върху тях и месо изобилно като прах, и птици крилати на брой като морския пясък, и ги направи да паднат сред стана им около жилищата им. И така ядоха и се преситиха, като им даде това, което желаеха. А докато още не бяха се отказали от лакомията си и ястието им беше в устата им, гневът Божий ги обсипа и изби потлъстите от тях и повали отбраните на Израел. При всичко това те продължиха да се грешават и не вярваха, независимо от чудесните му дела. Затова той изноряваше дните им със суета и годините им с ужас. Когато ги умъртвяваше, тогава питаха за него и отново търсиха Бога ревностно и си спомниха, че Бог им беше канара и Всевишният Бог техен изкупител. Но с устата си го ласкаеха и с езика си го лъжеха, защото сърцето им не беше право пред него, нито бяха верни на завета му. Но той, като много милостив, прощаваше беззаконието им и не ги погубваше. Да, много пъти въздържаше гнева си и не изливаше цялото си негодование, а си спомняше, че бяха плът, вятър, който прихожда и не се връща. Колко пъти го огорчаваха в пустинята и го разгневяваха в безводната страна, като отново изпитваха Бога и предизвикваха святия Израилев. Не си спомниха силата на ръката му в деня, когато ги избави от противника, как показа в Египет знаменията си и чудесата на полето Танис и превърна водите им в кръв и потоците им и не можаха да пият, как прати върху тях рояци мухи, които ги изпохапаха, и жаби, които ги изпогубиха, и предаде произведенията им на гасеници и трудовете им на скакалци, как порази с град лозята им и със светкавици черниците им, и предаде на град добитъка им и стадата им на мълнии, как изля върху тях пламенния си гняв, негодование, ярост и неволя, нашествие на ангелите на нещастието, изравни път за гнева си, не пощади от смърт душата им, а предаде на мор живота им, как порази всеки първороден, заведе ги като стадо в Египет, първородните на силите им в шатрите на Хама, а народа си изведе като овце и ги заведе като стадо в пустинята и ги води безопасно, така че не се боеха, а неприятелите им морето ги покри, как ги въведе в святия си предел, в тази поляна, която десницата му придоби, и изгони пред тях народите и им ги раздели за наследство с въже и в шатрите им настани Израелевите племена. Но въпреки това те изпитваха Всевишния Бог и се бунтуваха против него, и не пазиха свидетелствата му, а се връщаха назад и постъпваха невярно, както бащите им, и смятаха се като неверен лък, защото го разгневяваха с високите си места и с изваяните си идоли го подбуждаха към ревност. Чу Бог и възнегодува, и много се погноси от Израел, така че напусна скинията в Сило, шатъра, който беше поставил между хората, и предаде на плен силата си, славата си в неприятелска ръка. Също и народа си предаде на меч, като се разгневи на наследството си. Огън погълна момците им
и девиците им не се възпяваха с венчални песни, свещениците им паднаха от меч и вдовиците им не плакаха, тогава Господ се събуди като от сън, като силен мъж, който ободрен от вино вика, и като порази враговете си, отблъсна ги назад и ги предаде на вечен срам. При това той се отказа от Йосифовия шатър и Ефремовото племе не избра, а избра Юдовото племе, хълма Сион, който възлюби. Съгради светилището си като небесните възвишения, като земята, която е утвърдил завинаги. Избра и слугата си Давид и го взе от кошарите на овцете, от подирдойните овце го доведе, за да пасе народа му Яков и наследството му Израел. Така той ги пасеше според незлобието на сърцето си и ги водеше с изкуството на ръцете си. Асафов псалом. Боже, народите дойдоха в наследството ти, оскверниха святия твой храм, обърнаха Йерусалим на развалини, мъртвите тела на слугите ти дадоха за ясти на небесните птици, телата на светиите ти на земните зверове, проляха кръвта им като вода около Йерусалим и нямаше кой да ги погребва. Станахме за укор пред съседите си, за присмех и поругание пред околните си. До кога, Господи, ще се гневиш ли винаги? Ще гори ли като огън ревността ти? Излегни въси на народите, които не те познават, и на царствата, които не призовават името ти, защото изпоядоха Яков и пазбищата му запустяха. Не си спомняй против нас беззаконията на прадедите ни. Дано ни изпреварят скоро твоите благи милости, защото станахме много окаяни. Помогни ни, Боже, Спасителю наш, заради славата на Твоето име. Избави ни и очисти греховете ни заради името си. Защо да кажат народите, къде е техният Бог? Нека се знае пред очите ни между народите възмездието за пролятата кръв на слугите ти. Нека дойде пред теб въздишането на затворниците. Според великата твоя сила опази осъдените на смърт и върни седмократно в пазвата на съседите ни укора, с който укориха теб, Господи. Така ние, твоят народ и овцете на пазбището ти, ще те славословим до века. От род в род ще разгласяваме твоята хвала. За първия певец по криновете на завета, Асафов псалом. Послушай, пастиро Израелев, който водиш като стадо Йосиф, ти, който обитаваш между херовимите, възсияй. Пред Ефрем, Вениамин и Манасия раздвижи силата си и ела да ни спасиш. Възвърни ни, Боже, и ни осияй с лицето си, и ще се спасим. Господи Боже на силите, до кога ще таиш гняв против молитвите на народа си? Даваш им да ядат хляб със сълзи и ги поиш изобилно със сълзи. Направил си ни предмет на разпра между съседите ни, и неприятелите ни се смеят помежду си. Възвърни ни, Боже, на силите, осияй ни с лицето си и ще се спасим. Пренесъл си лоза от Египет и като си изгонил народите, си я насадил. Приготвил си място пред нея и тя е пуснала дълбоко корени и изпълнила земята. Покриха се бърдата със сянката й и клоните й станаха като изящните кедри. Простря клончетата до морето и ластарите си до Ефрат. Защо си съборил плетищата й и я берат всички, които минават по пътя? Запустява я глиган от гората и полските зверове я изпояждат. Обърни се, молим ти се, Боже на силите, погледни от небето и виж, и посети тази лоза, и защити това, което е насадила твоята десница, и стъблото, което си направил силно за себе си. Тя беше изгорена с огън, отсечена беше, погиват при заплахата на лицето ти. Нека ръката ти бъде върху мъжа на твоята десница, върху човешкия син, когато си направил силен за себе си. Така ние няма да се отклоним от теб. Съживи ни и ще призовем твоето име. Възвърни ни, Господи Боже на силите, осияй ни с лицето си и ще се спасим. Плановете на сърцето принадлежат на човека, но отговорът на езика е от Господа. Всички пътища на човека са чисти в собствените му очи, но Господ претегля духовете. Възлагай делата си на Господа и ще се утвърдят твоите намерения. Господ е направил всяко нещо за себе си,
дори и нечестивия за деня на злото. Мерзост е за Господа всеки, който е с горделиво сърце. Даже ръка с ръка да се съедини, той пак няма да остане ненаказан. С милост и вярност се отплаща за беззаконието и чрез страх от Господа хората се отклоняват от злото. Когато пътищата на човека са угодни на Господа, той примирява с него и неприятелите му. По-добре малко с правда, отколкото големи доходи с неправда. Сърцето на човека начертава пътя му, но Господ оправя стъпките му. Присъдата в устните на царя е боговдъхновена. Устата му няма да сгрешат в съда. Вярната теглилка и везни са от Господа. Всички грамове в торбата са негово дело. Да се върши беззаконие е мерзост за царете, защото престолът се утвърждава с правда. Праведните устни са благоприятни на царете, и те обичат онзи, който говори право. Яростта на царя е вестител на смърт, но мъдрият човек я укротява. В светлината от лицето на царя има живот, и неговото благоволение е като облак с пролетен дъжд. Колко по-желателно е придобиването на мъдрост, отколкото на злато, и придобиването на разум е за предпочитане, отколкото на сребро. Да се отклоняват от зло е път на праведните, който пази пътя си, опазва душата си. Гордостта предшества погибелта, а високомерието – падането. По-добре някой да е със смирен дух между кротките, отколкото да дели плячка с горделивите. Който внимава в словото, ще намери добро, и който уповава на Господа е блажен. Който е с мъдро сърце, ще се нарече благоразумен, и сладостта на устните умножава знание. Разумът е извор на живот за притежателя му, а глупостта на безумните е наказанието им. Сърцето на мъдрия вразумява устата му и прибавя знание в устните му. Благите думи са медена пита, сладост на душата и здраве на костите. Има път, който се вижда прав на човека, но краят му е пътища към смърт. Охотата на работника работи за него, защото устата му го принуждават. Лошият човек копае зло и в устните му има сякаш пламнал огън. Опак човек сее раздори и клюкарят разделя най-близки приятели. Насилникът мами ближния си и го води в погрешен път, затваря очите си, за да измисля извратени неща, и прехапва устните си, за да постигне зло. Белите коси са венец на слава, когато се намират по пътя на правдата. Който не се гневи бързо, е по-добър от храбрия, и който владее духа си, от завоевател на град. Жребият се хвърля в скута, но решението чрез него е от Господа.